Госпожа Банчева, първо честит празник, Международен ден на правото да знам. Празнуваме ли този ден тук в България? Благодаря. Честит празник на вас, на зрителите и на всички граждани по света, защото това е наистина Международен ден на правото на информация. Преди две години, 28 септември, бе дори признат от ЮНЕСКО за ден на всеобщия достъп до информация, което е резултат от работата на застъпниците за свобода на информацията по целия свят, които, освен кампанията по Деня на правото да знам, 28 септември, непрестанно се застъпват по различен начин, с различни дейности, за това гражданите да упражняват свободно правото си на достъп до информация, което е едно човешко право, а институциите да стават все по-прозрачни и отчетни. В България 28 септември се отбелязва като Ден на правото да знам за 15-ти път. Този ден бележи и основаването на Международната мрежа на застъпниците за свобода на информацията именно в България, на една конференция, организирана от програма Достъп до информация през 2002 година. По света колегите застъпници за свобода на информацията отбелязват Деня на правото да знам по различен начин, с различни събития, от конференции, обучения и всякакви официални събития до концерти, театрални постановки, организират футболни мачове между правителство и граждани или неправителствени организации. Докато в България програма Достъп до информация реши да отбелязва този ден с церемония по връчване на награди за принос в областта на свободата на информация. Какви са тези награди? Разкажете ни. Изобщо, може би, трябва да започнем от там наистина. Как за тези 15 пъти, през които сме отбелязали този ден, са се променили нещата? Какво е по-различното с всяка следваща година? Подобряват ли се нещата у нас? Като цяло нещата се подобряват. Това е в резултат и на работата на застъпници за свобода на информацията. България, определено програма Достъп до информация повече от 20 години прави необходимото, за да упражняват гражданите си свободно своето право на достъп до информация. Поощрява го чрез кампании като тази, за да ни е на правото да знам, чрез наградите, които връчва, но също така и работи за прозрачността и отчетността на институциите на различни нива, като наблюдава практиките по предоставяне на достъп до информация, организира и предоставя обучения за служители и също така поддържа постоянен диалог с участниците в процеса, търсещи и предоставящи достъп до информация. За Деня на правото да знам, категориите в момента са 6, в които връчваме награди. Техният брой се промени през годините, тъй като в началото връчвахме и награда за институция с най-добра интернет страница. Но сама ме попитахте дали се развиват нещата. Развиват се, разбира се. В момента информацията е по-скоро достъпна в интернет. Институциите вече смятат интернет страниците си за свои визитки, опитват се да публикуват максимално много информация, но това, което е важно за упражняването на правото на достъп до информация, е да има публикувана обществена информация. Това са именно документите, информацията, която те създават и съхраняват в изпълнение на своите функции. А те са именно в полза на обществеността. Връчваме 4 златни ключа, това са положителните награди, в 4 различни категории. За граждани най-активно упражнява правото си на достъп до информация, неправителствена организация, която активно използва закона за достъп до обществена информация за защита на обществена кауза, журналист или кампания журналистическа или разследване, които са направени в резултат на използване на закон за достъп до обществена информация, и институция, която най-добре организирала предоставянето на достъп до информация за гражданите, е една открита и прозрачна за тях.
За хубаво или за лошо, връчваме и две антинагради. Един катинар за най-затворена институция, такава, която не изпълнява задълженията си по закона за достъп до обществена информация и нарушава правата на гражданите по този закон. И един вързан ключ, който е за абсурдна или смешна практика, свързана с предоставяне на достъп до обществена информация. Ние няма да издаваме кои са победителите, това ще разберем малко по-късно, само че дайте ни пример, първо за положителното да започнем, за гражданската награда. Как гражданин е упражнил правото си на достъп до информации? Примерите, които имаме, са стотици, да не кажа хиляди. От своето създаване до днес програма Достъп до информация предоставя правна помощ на граждани, журналисти и неправителствени организации, които търсят достъп до информация от институциите. Годишно такива случаи има по 300-400, в които те се обръщат към нас, вероятно. Има много повече, за които няма как да знаем. Номинираните тази година не са много, но за сметка на това те са достатъчно емблематични. Основно гражданите търсят информация от институции, които са близки до тяхното ежедневие, например общините. Един от номинираните граждани търси активно достъп до информация от Столична община, свързана с изграждането на велоалеите в София, тъй като той като колоездач не е доволен от резултата от тези проекти, се опитва да разбере какви са причините, изпълняват ли се договорите, които общината сключва за изпълнението на тези проекти, как се харчат парите ни като данъкоплатци. Неправителствените организации основно използват закон за достъп до обществена информация в изпълнение на своите мисии, които обикновено защитават обществени каузи. Тази година сред номинираните има такива организации, които защитават правата на малцинствата, в частност на ромите. Има организация, която защитава правата на непушачите, което днес смятам, че е един актуален проблем. Организация, която използва закона за достъп до информация, за да събере данни от различни институции, анализирайки ефективността на политиките на държавата, свързани с децата и семейството. И разбира се, сред основните ползватели на закон за достъп до обществена информация са екологичните организации. Те търсят достъп до информация, свързана с различни екологични проекти или проекти, които могат да имат голям ефект върху околната среда и здравето на хората. Има обаче и антинагради. Какво още липсва? Какво трябва да се направи? Казахте, има и абсурди. Смятам, че това, че има проблеми в предоставянето на достъп до информация, означава, че се работи. Работи се и от едната, и от другата страна. И там, където не се допускат грешки, означава, че има бездействие. И тази година номинациите за антинагради са много в сравнение с номинациите в другите категории, но антинаградите, които ние даваме, не са за да посочим някого с пръст и да го караме да се срамува, а за да обърнем внимание на някакви системни проблеми, проблеми, които гражданите срещат, и да те са пожелателни, институциите да поправят тези грешки, да подобрят практиките си, да увеличат прозрачността си. Затова смятам, че е много положителна тенденцията от няколко години номинирани и наградени за тези антинагради да идват, да присъстват, да участват в церемониите за Деня на правото да знам и без срам и притеснение да публично да обещават, че ще подобрят практиките си. Деня на правото да знам, какво трябва да знаят гражданите? Първо и основно да познават правата си. Това е нещо, което дава самочувствие, дава сила.
и нещо, което ни прави всъщност граждани. Правото на информация е основно човешко право, защото то именно е необходимо да се упражняват всички останали човешки права. Без достъп до информация ние не разполагаме с средството, което да ни прави пълноправни членове на това общество. И последно да завършим с нещо хубаво, с наръчника. Как да получим достъп до информация. Тук в тази книжка синтезирано и много добре подбрано са представени наистина основни неща, които са право на всички граждани. Къде може да хората да намерят тази книга и заобщо какво може да прочитат вътре? Наръчникът, който държите в ръка, е пето издание, както казваме, на популярния наш наръчник, защото досега са издадени и разпространени десетки хиляди копия от този наръчник. Той е така знаме на много упражняващи правото на достъп до информация и в страната. Хартиено копие може да се вземе от офиса на програма Достъп до информация, но също така на нашата страница има специална секция, където може да се свали копия от него или да се чете онлайн в интерактивна форма. Наистина, наръчникът е изключително полезно средство за всички, които искат да упражнят правото си на достъп до информация. Той е актуализиран след последните промени в Закона за достъп до обществена информация от края на 2015 година. За това как да упражняваме правото си на достъп до информация, кои са задължените субекти, как да оформим едно заявление за достъп до информация, към кого да го подадем, какво да направим, ако ни откажат достъп до информация, стъпките, крайна сметка, каквото съдържа един наръчник за това как да си служим с едно средство. Закона за достъп до обществена информация е едно средство в ръцете на гражданите. Необходима информация за всички. Благодаря ви за това интервю.